Сега отиваме в Луковит. Напрежение там. В петък беше пребит до смърт 29-годишен мъж, трима нападатели. Кадрите от побоя, част от тях, са от охранителна камера на една от къщите, закачена в квартал Изток. Какви са версиите? С подробности ще включим нашия кореспондент Мартин Георгиев. Има ли напрежение в махалата, защото разбирам, че или жертвата, или, не знам, или нападателите живеят в махалата в Луковит. Добро утро! Добро утро! И жертвата, и нападателите живеят в тази махала в Луковит, но няма напрежение, поне в тази сутрин, в този час, в който ние се включваме. Ще разговаряме с хора тук, с близки от дни на починалия след побоя. Кадрите, които виждате, са ни предоставени от местни хора, които живеят тук и се опорисват тази камера. Ще видите и камерите. Точно това е мястото на инцидента. В петък 21.48 се е случил. Кметът на Луковит Иван Гранчалов е тук. Той ще свика местните хора, за да потуши напрежението, ако има такова или е имало наченки с нощния такова, но може би с Тодор да разговаряме, който го играе като своеобразен кмет на този квартал от около 4000 души. Има ли напрежение и какво се е случило всъщност в петък? Какви са версиите? Напрежение в момента няма. В петък по-високо. Да. Не се притеснявайте, по-високо. Какво се е случило в петък? Еми, в петък едно момче тук, Калоян, минава и спира тук на това място, където сме ние. И тие в срещната къща там пият и излазят и почват да го бият. Пиянска свада, така? Точно така. И от побоя стигнал, че това момче... Стара връжда ли е? Познавали ли са се? Ами, те са се познавали. Имали някакво преди 4 месеца някакъв проблем. Ударили са се там по един шамар такова и сега го дебат и го... От записите виждаме, че няма колове. Просто един побой, може би нещастен случай. Какви са версиите, които вие знаете, господин Гранчаев, кмета на Луковит? Това, което знам, то се вижда и на камерите. За мен това е по-скоро пиянска свада. За съжаление, с трагичен край. Дано, в крайна сметка, съда има последната дума, прокуратурата, полицията си свършила нейните действия. Задържани са въпросните хора. За съжаление, има почернено семейство. Стара връжда има между тях. Има ли някакво такова напрежение? Вие днес ще събирате хората, за да го туширате, ако има въобще такова? Не, разбира се, под емоция са всичките, защото в крайна сметка има смъртен случай. Ще се опитаме да говорим с хората, с родовете, за да приключат по най-безболезнения начин тези действия. Надявам се, че това нещо няма да продължи и ще се приключи. Защото некои няма сметка от това нещо. В крайна сметка, око за око, ние сме 21 век. Добре. За родове заговорихме. Имало ли напрежение при братовчеда на починалия Калоян? Добро утро. Казвам се Валери Каменов. За мен е този случай смъртен. Аз няма как да го приемам и тия хора да живеят още тук. При първото положение тия хора имат много деца, които ще растат и ще ни сколат пак от тази фамилия, нашата. Ние държиме тия хора да се махат с помощта, караме поред и закон. Казахме, тия незаконни къщи... Те са, живеят незаконни къщи, така? Точно така. И не работят? Не работят абсолютно. Те не са като мене. Дотиват в Германия. Разбира се, аз работя и живея в Германия. Имам 4 момичета, там учат. Жена ми също работи. И това на нас е намеренията. Ние такиви като тях убийци в този квартал не искаме. Защото искаме по ред и закон да се свалят тия къщи, да се махат от тук с помощта на кмета. Но това не се ли случва? Днеска имаме събрание в 1 часа. Събираме се ние, каквото можем да ги махаме ние. От закона, ако нямаме помощ, се надявам, ние сме много доволни от управлението на Иван Гранчаров. Добре, кмет, трябва да вземе мерки. Господин Гранчаров,
чухте, към вас е препратката за това, че има незаконни къщи, хората искат изселване на неработещи. Това е брата на... Брата на убитие. Значи... Кажете, че момент, значи, брата на убитието. Да, разбрано съм, помощта ми е към господин кмета. Ти оре доле и ти брата на убийцата се изсела тук на Мознамо, защото ще стане едно, ще се чуе, че не в София, другата в Германия се чуе. Ти хора са доле, крадат, убиват и се, къщата са незаконни и живеят тук с години тия работи. И не са взели мерки, дока тия момчета, убийците не са ги прибривали. Чухте го, господин кмет. Разбира се, това. Ще е тук пет лази, че ще вземе мерки, като не дигам с мъзлата и ги арсевам всички. Е, ще се сигне до смърт, пак. Не, не. Това нещо... Не ги ли малите от тия орти от тук, ще се стигне за тази работа. Не трябва да се стига, 21 век сме, трябва да се разбере, затова има съд, затова има правоохранителни органи, със сигурност ще вземат мерки. За какво ще вземат мерки? Вие като кмет, защото усещате с напрежение в роднините и емоции. Да. Нормално е, моето съболезнование. Нормално е. Да, обещая тук пред вас за тия ора, днеска или утре да съм мана тук нещо, сдигам с мъдлата и аз и аз и ги запала пред вас, заричам. Кмета казва, че е нормално да си седат убийците в малата и сме комши врата на врата. Ще го възприеме ли нашата държава това? И няма ли да има за нас е тук защита, защото това е разрешение да се убиваме тук в малата? Ако не сме доволни от това. Ако беше това момче, тази жертва, българин, така ли щеше да седи на щат? Кмете, няма гледайте да се сега. Дайте да разделяме сега на цигани, на българи. Кмете, говорим, че има смърт. Ето го убиеца. Ето аз съм тук, сестра. Брат, племенник. Гледайте кръвта, къде убит пред мене. Съгласен ли си? Аз ще излизам и той ще седи тук. Добре, ето... Щом давате тази заповед, що се направи? Да кажа аз нещо тук по твой интерес. Ето го кръвта. Сега кмета не мога да оплачам в момент от него. Обаче слушайте сега. Те къщи доле, дето са ги направили незаконно. Чакай малко, сме се един. Разбрахме. Те къщи доле, дето те едат и пият, а дават бутилка една уиски за 30-40 да пият, а не може да си плащат данъци за къщите. Това са хора, които не мислят на нищо. Искат така да ни трепат, а па ние сме направили хубави къщи нататъка. Това квартал, всеки гледа, ние сме майстори хора. И те постъпват, само едат и пият и се бият. Имате в махалата хора, които да, не работят нищо, правят пиянски свади. Един, че се има събрани, заедно да, с което разбрахме, за да се тушира напрежението. Както виждате, има някакво напрежение. Създало се, все още са подвластни на емоциите хората за това, че техен роднина е загинал при пиянско сбиване. Разбрахте, свадата е била преди 3-4 месеца. В момента, може би, започва и това събрание, а днес ще се гледа мярката на тримата задържани. Ще бъде поискана от прокуратурата в Ловеч постоянна мярка за държане по стража. Събранието започна, може би, ще се продължи туширане на напрежението още и в този момент, защото такова има в роднините на 29-годишния Калян Каменов. Такава е ситуацията в квартал Исток Луковец. Мартин Георгиев, благодаря. Той следи продължението на тази история. Жесток побой довел до смъртта на 29-годишно момче.